и да сме снимали. Здравейте хора, снимаме клип. Това е първият ми клип и ще играем на сървъра DDC Night. Ще го има в описанието. И ето го. Тук по скайпа си говориме с Lord29, т.е. Георги Зайков. И той има страница. Как ти беше това? Кое е YouTube? Да, YouTube канала. Георги само Георги. Георги какъв? Георги сам. Георги Радков му е скайпа. Да, да. Георги Радков му е скайпа и така, да започнем с клипа. Не ми гледай клипът, защото са много грозни. Извинявай се. Защото са много малко. Той е на 9 години, аз съм от София на 12, той е на 9 от Долна баня. И съм от Долна баня. Да. Тук се вотва. Може всеки ден да вотвате. Жора, тук ли си? Тук съм. Докато заради да играем малко. Ще си направим хомен. Да, в този клип ще направим хоум и нищо друго. Ако не знаете какво е хомен, къща. Не, никой не знае. Естествено, че с тези бариери може да си купувате, например, чакай. Има един Villager Shop. Жора, следви ме. Следвам те. Ето го там. Пус красавец. Направим музика. Ето. Selling Shop. Бариери се взимат от Vault. И ето, 3 бариери за този уникален меч. Острота, т.е. Sharpness 5. Отблъскване 2 и огненност 5. Така, за 3 бариери има този много уникален лък. Мощ 5, блъскане 2, пламък 1 и безкрайност 1. Много е хубав, препоръчвам. И тук за бариери и това е най-хубавото, 16 ключа за 17 кея, т.е. ключове. Ще ми оставиш, че я кажа нещо? Да, казвам. Бариерите се взимат само когато вотнеш. Да. От никъде не мога да вотнеш. Може да вотвате всеки ден, през ден, т.е. През ден, да. И тогава. Аз сега ще вотна. И аз са вотвам. Така, по-късно ще вотваме. Да. На мен ми се бъгна всичко. Така, скайпа ще ми го има в описанието. Георги Озунов, Абе, ще го има в описанието. Аз ти го казах. Сега. Георги Озунов. И аз съм Георги, той е Георги. Да, Само аз съм, че аз съм Георги Зайков, а той е Георги Озунов. Опитната брадва е много хубаво, но нали, като ви казвам за 3 бариери, бариерите са уникални просто. Като вотвате, дава по 5 бариери. Да, и като може да си вотвате всеки ден, т.е. 3 пъти на ден. 3 пъти да си вотвате и 15 ключа ви се получават с 17 такова. И така. Майко, бъгна ми всичко.
А ти волтна ли? А? Волтна ли? Не знам. Всички клипове ще са по 20-25 минути. Някъде толкова си така. Хора, моят скайп е Георги Зай. Ще го има и твоя в описанието. Спокойно. Който иска да играем заедно, ще... Да, има скайпове. Ще поиграем много пътка. Да, ще поиграем Minecraft. Там CS 1.6 може, каквото имате. Аз го нямам, така че... Ти ще го ставиш. Тук що влъкнах. Ела. Жоро. Чакай малко. Добре, сега ти. Така. Ето имаше кратка пауза. То не кратка, малко голяма. Чакай. Ревирам скиновете. Имам 14% батерия на лаптопа. Така. Чакай, и аз ще направя клип. Абе, първо аз направя, после ти, ако искаш 5 клипа направи. Аз между другото ще дойна в 1 часа. Чули? Чух, айде започвам клип. Абе, не започвай, бе. Аре и двамата да правим. Айде, аз започвам. Да започвам ли? Не, още мани. Нека първо... Аз съм започнал. Ще развали с цялото такова. Ще разваля. Добре, давай, айде. Почвай. Ела тук. О, в хора и той ще прави клип. Чакай. Мамо, имаш ли... Сега иду да видя дали... Те са. Да. Започвам клипа. Добре. Идвай. Ето като. Идвай, да. Чак. Стой малко. Още 5 минути. Чакай, не. 2, тихо. Така, имаше още една кратка пауза, че... В клип си да знаеш. Така... След 1 минута свършва клипа. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, оценявайте, пишете дали е хубав за първи път и се абонирайте. Така,
Така, това ще е от клипа. Надявам се да ви е харесал и чао!